Здравейте! Ние сме Анария и... И тази седмица... ще пробваме фитнеси в Пловдив, които не сме били. Само един сме били до сега. Ще бъде много интересно, само да ви кажа. Да, подготвили сме съвсем различни. Та да носа за всяко едно стане. Сега отиваме към фитнеса до Мурадо, което име не знаем, но... Сега ще разберем, да. Това е важното. Вървим си по булевард Руски, ето да го видите и вие. В Пловдив. Има хора по пътя. И така, тук продават, продават GSM аксесуари. Това не е нужно. Сега ще влезем в магазинче. И ще видим. Влизаме. Ето тук слагат якетата, отгоре има някакви неща. Начина не си взехме, защото не знаехме, че трябва. Има 10 на шкафа. Да. Ето на тук и нас. На обедено. Е, какво пише на лището? Та, малко тъмничко. Няма лампа. А, има лампа. Добре. Да, чакайте да снимам хубаво тулика. Какво има? Е, какво да има туалетна? Не, тя е тук. Синичка. Така. Тук е банята. А малко вратата. Не знам. Е, така е. Има два душа за оргия. Три. Чудесно. Сега махвам си. Ето е вратата. Такава. Добре. Към цяло това е съблекалнията. Има стълбички тук. И пейк. Там, сега... Малко сега да съм правя. Добре. Добре, сега сме в фитнеса в съблекалнята, в този меморандо. Влезнахме през магазинче за хранителни стоки, имаше стълбички. Между другото, цената беше 3 лева. Да, 3 лева. За тренировка. И слезаш по стълбички и там е фитнеса. И, и само направо женската съблекалня. Мъжката е. Не знае къде, но женската е тук. Не, мъжката е май малко по-нататък. Не интересува, женската е тук. Да. И цяло е много миниатюрна, има 10 шкафчета на краката. Сега ще пробваме фитнеса и ще го снимаме и ще видим уреди какви има. И така. И това е. Чао. Yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her. Kissing and having fun. If you're giving all of your money and time. Did I bother? Tell me how many more times does it take to get smarter? Don't need to deny the hurt and the lies and all of the things you did to me. I swear, I know you did. Now you take out in your fancy car and make out in Dubai. And when she brings you up, she know where you are, but I know differently. Now she sings along when you black it out, making brand new memories. Hope you treat her better than you treated me. I'm onto you. Бяха много нови, но все пак. Според мен, да цяло за 3 лева беше добре. Само, че е много малък фитнеса и уредите не са много смисъл. Има най-главните уреди. Да, да гъчка не се има. И отделно съблекалнята е миниатюрна. Въртите на работата. И, ако спреш да мърдаш в туалетата, ще ти се загасне лампата много бързичко. Да, сега се за по 2 минути. Докато сме жигащите, вече се е закъстила. Какво друго? Иначе като цяло позитивното нещо на фитнеса. Също доста от нещата не работиха. Или по време на тренировка спират да работят. И някакви такива. Да. Но хубавото нещо беше, че мисля, че човека, който ни помогна, инструктор, той беше много мил. И също хората там се държаха приятелски, всички един с друг, те явно се познават. И така. Да. Вече сме пред фитнеса. И сега ще влезем да го разгледаме и него.
ние се оправяме вече да тренираме. Купи ми марсиничка и реши да ми я заможи. Е, малко се разпадна така небрежно. Чао! Ето тук са баните. Малко светка. Душ кабинки. Четири. Продължаваме. Ето кой има туалетно. Тинг. Още. И това е. Значи ето тук е съблекалнята. Има много шкафчета. И цяло да. Тук е огледапце. Тя се завързва. И така. Тя сега се връзвам и отиваме към фитнеса от тази въртичка. Входът беше много евтин, 2,50 и се плаща още 2 лева, мисля, че за катинарчето. Което после ви дават парите, като да, ти го слеснете. Връщки. Също така, обстановката беше доста хубава. Не беше много добра, но бива. Да. Като цяло за цената, която си представяте, е много добре. И малко по... Хигиената не беше чак толкова добра, но имаше всякакви уреди, всякакви разновидности, които определено в повечето фитнеси няма да ги видите чак толкова много разнообразие. Е. Да, това е със сигурност толкова голям бонус, но може би ако сте по-гнуслив, няма да е фитнес за вас, но ако искате просто да се натренирате и да ви е ефтино, това е фитнесът. Да. Съблекалните бяха хубави. Имаше много шкафчета и през повечето време са свободни. Няма хора вътре. Точно като изтръгваме доста повече хора, но това беше разбираемо. Ставаше 5 часа и тогава повече хора идват да се тренират. Беше женски фитнес. И гледаме в Google, има женски фитнес в Пловдив. Дали си представяме някакво просто да е по-росаво, да няма нещо... мъже. Да. И а фитнес буквално... просто така... А буквално това са някакви групови тренировки. Не, влизаме в Google и гледаме някаква мини стаичка с 5 уреда и някакви жени как тренират. И ние сме чакай какво, но това не изглежда като интересно. И гледаме описанието надолу и пишем, че трябва преди това да се запази час, еди какво си, еди що си. И си викаме, какъв то фитнес бе? Това не е фитнес! Това не е фитнес! Това са някакви бебешки тренировки. Буквално в сайта имаше някакви само възрастни жени, как там тренират. С децата им? Да. Пловдивски пътища. Нали? Вече сме пред фитнеса. Lady Fit се казва. Now I'm feeling so fly.
започна да ни мери. Измерени талиите, бюстовете, дупетата, всичко, всичко ни измери, да. Също ни пита, нали, дали имаме стрес в живота, дали еди, какво си години. Не са мотивирани там, дали тренираме някакви да. Работи, там по един лист на такова. Който го снимах, тъй че ще ви го покажа. И отделно там какво друго, процентите мазнина в тялото ни пише и килограми и общо взето да. Абе да, всичко. Да, всичко. И малко странно ни мереше, тъй като ние преди сме ходили също на такива неща и са излизали малко така по-различно. Но добре, айде, как ти иде? Но след това... Това добре, но след това... Окей, да, да, идва сега голямата част. Вече, за кръгова тренировка. Да, кръгова тренировка има към 5 уреда и, нали, постелки. И там ни показва, че общо взето, нали, всичко е с вашето тегло, а не с някакви тежести и подобни, да. Както е в нормалните фитнеси. И затова било женствено, защото не са използвали тежести, което е всичко на степен. Но като цяло, ако харесвате такива тренировки, където, нали, са просто като кросфит горе-долу, да. Е за вас. Но на мен ми беше супер некомфортно, особено първото упражнение, буквално като си свиваш краката, ме има заболяваше ето тук, където не трябва да те боли реално. Мисля, ти си притискаш с едно крака в седалката. Не от самото колената. Да. И като цяло, за мен със сигурност не е този фитнес, защото просто има съвсем различен, съвсем различно чувство, като си във фитнес и да... Дори да. Нямаше тренировка, то буквално направихме две упражнения с 2 уреда и ни казаха, това беше, ако искате плащате, ако искате си тръгвайте. Да, дадоха ни лист с ценоразпис и много са изненада, като ни казахме, че ние в момента разглеждаме и нали, нямаме желание. Тя жената направо искаше да ни платим за 3 месеца, за една година там да... Да, ние реално идвахме за едно посещение, мислихме, че нали ще тренираме, че ще си платим, нали както за едно посещение по фитнес. Да, в другите фитнес, както се плаща за едно посещение. Да, нямаше такова, просто ни показа 2 уреда какво се прави и ни каза, че обикаляме този кръг по няколко пъти и това са обикалят упражнението в фитнеса. И най-вероятно сега ще отидем в друг фитнес, защото ние нищо не правихме, само се загубихме времето. Ека цяло, да. Иначе не знам дали забеляза, но да допълня, че когато нали, ни мереше и подобни, и накрая вече като всичко беше измерено и готово, и килограми и всичко, ни каза, че ето там трябва да свалиш, ето какво трябва да направиш. Да. Тя не ни е питала ние какво искаме реално. Буквално. Мога да си намаля да... дупето, да си го стегна. А тук корема трябва да го свалиш, тук бюшчето малко, тук гъщето малко. Наш питала да ние, примерно, дали искаме по-големи цици или по-голямо дупе. Буквално напита, какви са ви целите си, малко тя почне ни определя целите. Какво снимаш? Дебето ли снимаш? Погледнете я, бах си дебелата. Атка, разкопчи си малко, сега си ги прикрила тия мазнини. Атка, покажи ги. Покажи ги така. Да, дупето покажи. Иска да го поклати малко. Пусни малко, дай дупето, виж. Глей. Много са друса. Глей, и краката. Виж, аз съм като глей. Диабетик. Глей, мале. Тя е в горната граница на мазните. Погледнете да. Я, прейса. И потънахме в една дупка, заседнахме. Шахните на ни да държат, бе. Да, сега отиваме към друг фитнес. Да потренираме като хората. Защото ние не сме тренирали, само ни мериха. Затова да плащаме, нали? За цяла година фитнес. Фитнес, кавички. Отворих Google и ми излезе един фитнес тук на 5 минути. И отиваме в него. Да. И цената му е... 4 лева за билетчето. Там за едно посещение. Вече ме пред фитнеса и така изглежда отвънка. Аз го светна по тук, бе. А за какво е? Нищо. Лодки ли? Що има лодки? И няма и врата за съблекалнята, имаше шкафа. Няма вода в момента, но иначе това е. Тук? Още една лодка. Няма туалетна. Огледал се. Yeah. Ooh, I don't need a handhold, even when the night is cold.
Fast. Има slow и fast. Да, ето го. 2-5. Кво 2-5? На мен не ми става... А, после си. Малко дърпа. Някакво цука. А, почна. Fast. 5. При мен нищо не става. Ма то не се увеличава. А, май се увеличи. Да, увеличи се. Това да му предостава. Не, стоп. Лег. Не. Видяли всички тези кадри от фитнеса. Вие сигурно имате също голямо мнение за този фитнес, но нека да кажем и нашето сега. Давай първо. Няма много уреди като цяло, но има там най-главните. Както в първия фитнес, не втория фитнес. Тук имам повече? Да, малко повече, но като цяло за крака и дупе, които в момента аз исках да тренирам, имаше точно 4 машини. 5. Да, малко не се получиха нещата. Леко така малко всички ни зяпаха, но това може би е нормално за нещата, които правихме, защото се извадихме на майк. Особено с тази камерка. И това е. Да. Съблекаемата видяхте, не е нещо кой знае какво. Нямаше мивка с вода. Имаше лодки само, че. Имаше и лодки. Туалетните мрежи отвратително. Боле, щехме да умрем, честно. А, пътечките не работиха и това е. Няма друго мнение. Не, не работиха, но работиха странно. Чакай да ни стрелят в... Значи, надяваме да се чуваме. А сега ще дадем оценка за фитнесите, в които бяхме. Малко по-късно, но сега е времето за това. Сега имаме време. Да. Да ги обмислим хубаво.
да ги сте там оценки за всяко едно нещо. Да. Имаме различни категории там за цена, обстановка, обслужване, уреди и уреди, да. Да. А, започваме с... С Доморадото фитнеса. Да. Който за... Nice. Му даваме 10, защото беше 3,5. Така, да, за... Да, го почваме, защото 1000 пъти ми спряха това. Да. Като за цена 3,50, общо взето му даваме 10 точки, защото се... Да, супер е тази цена. Уреди. Уредите почти никакви нямаше, беше супер нагъчкано. Та за това му даваме 4. 4, добре. Обстановка. Пак 4, защото нещо не ни хареса просто. Беше много стара обстановката, имаше само лелки и чичковци, да. И не беше нещо, кой знае нещо, какво. Нещо като за нашите години, така да се каже. Да, за това 4. Персонал 9. Защото треньора беше много мил. И ни помагаше. Буквално пътечката тогава беше спряла и човека я оправи, даже да не знам какво направи. И прожекта да си е такова. Така, Muscle Arts, продължаваме с него. За цена ми даваме 10, даже 10,5, защото има различни цени за ученици, за студенти, за възрастни, всяки. И за ученици, каквито сме ние, беше 2,50, което няма къде да се намерим. Буквално. Да, супер цена. Уникално. За уреди ми даваме... Малко объркахме пътя, затова трябваше да спрям. Но за уреди 6,5 даваме на Muscle Arts, защото има всякакви видове уреди, има всичко, няма какво да се оплачва. Да, но има един проблем. Много са мизерни, да. И са стари. Да, ръждя се. И миришат. Не миришат. Миришат. Обстановка 5. Не беше кой знае каква обстановката, не беше нещо вау, не беше нещо ил. Да, просто авереч по средата, средно. Да. Персонал 5. В смисъл нямаше нещо толкова специално, пак бяха мили хората, ако ги питаш нещо, къде ще дойдат, но както казахме, нищо специално. Да. Така, Lady Fitness, нашия любим. Женския фитнес, за който много очаквахме там, имахме супер мнение, да. И накрая беше просто провал. Да. Като за цена му даваме 5 точки, 1 от 10, 5. Защото цената беше за половин час и се падаше около 4,55 лева и няма такъв вариант да платиш там една тренировка, може да си платиш цяла карта за 3 месеца най-малко. Или 12. Или 12 месеца и беше около 300 и няколко лева. Което е пусти. Да. И буквално тази цена беше, че там имаше буквално 4 уреда, които са прави кръгова тренировка, някакви постелки, глупости, а без зуб си заслужава. Да, видяхте. Уреди 6,5. Не, защото... извинете. Уреди 2. Това беше за масла. Да. Уреди 2. Защото хубаво. Има ги за някои хора, нали, където искат да използват тяхната тежест само за тренировки. У нас това въобще не ни хареса. Пък и болеше, като правихме тренировките. Не рекламирай! Ама не е хубаво болене се едно, нали си направиш мускулите. Обстановка 7, тъй като нямаше хора много. Мале! Бяха млади. Да, бяха млади. Обстановката беше добре, смисъл тихичко беше, приятно. Имаше музика, да. И беше чисто. Но да. До там, само беше хубавото в този фитнес. Или там какво се води? Персонал 8,5, защото наистина много време ни обърнаха. Много внимание. Мериха ни, измериха ни, оправиха ни. Да, половин един час занимаха само с нас. Да. Затова е такава оценката. Иначе, ако трябва да ги оценяваме там по тренировка или нещо такова, няма да бъде същото оценка. Да, първо, че не сме тренирали, че да ви кажем, тъй като не ни дадоха. Да. Няма такава идея. Искаха направо да плащаме за 3 или за 12 месеца. Които ние няма как да направим, защото не искаме да тренираме това. Да. Така. Онзи мъжкият фитнес, не му знаем името. Общо взето фитнеса. В Кичука. Да, фитнеса в Кичука, който отидохме след Lady Fitness, защото не се натренирахме. Като цена сме му дали 10 точки, тъй като беше пак 3,50. Който беше ли 2,50? Добре, с тебе ще видим видеото. Нещо 2,50 и 3,50. Уредите сме им дали 5 точки, защото имаше уреди колкото да се натренираш, ама нямаше нещо чак толкова специфично. Да, много уреди среда. Липсваха и нямаше дори постелки. Постелките бяха малко така... Отвратителни. Ама отвратителни, по-мизерни. То беше толкова тъничка
и буквално нямаше нищо. Буквално като се лежиш на пода. Ма то не се виждаше, то беше чисто черно това нещо. Да, има да беше много мръсно. Че постелките са лилави. И зелени. Да. Така. Уреди обстановка. 2,5. Обстановката беше само с момчета, нямаше едно момиче в това. Които не се виждаш. Които момчета бяха просто покърчително зле. Да. Всички ни обсъждаха, ни викаха, ни такова. Не беше кой знае какво. Like, stop it. Да. Персонал 6,5, защото... Треньора там или човек, който беше на каста, беше и треньор, той беше окей. Okay. Да, това е. Да. Здравейте отново и това е края на клипчето. Не защо кажа здравейте за края? Ми, защото пак се появяваме. Така. Това беше клипа. Новия харесал. Сабскрайб. Тум зъбъ. Сериозно. Да. Това беше клипа. Новия харесал. И ако харесахте по-дълги такива клипчета, може да ни кажете в коментарите, тъй като това беше леко по-различно. Ние като просто... второ видео така по-дългичко. Да, дългичко беше със сигурност, но няма как, защото показваме и как тренираме и подобни, просто по-подробно да си е. И ако да. Искате да видите нашата истинска рутина с подробности, може да ни кажете. И така. На ново видео. Да. Чао!